А Пепи, да приближавам ли като стигнете надалече? Пепи, да спирам ли клипа? Пепи, не така ли канала, що е спрян? Защото там долу, това там дет минава под пътя, е запушено и тече вода по пътя. Не спирам, споко. Вземи една вафа с покушва стик и спокойно. Кажи ми за какво канал е спрян. Сега казвай защо канал е спрян. Какъв канал? Там беше запушен това там. Нали сещаш, че има едно като тунел, което минава под пътя? Да. Това нещо там беше запушено с нещо и там кмета прати един да го запуши. Да, това канала се пуска един ден в месец. И това такова, че ние след това там ни беше, нали си видял канала как е точно до оградата ни и оградата ни беше във вода, там защото беше запушено. Ние там запушвахме, оправяхме. Не стухли. Ние махахме такова, там имаше някакви треви, буклуци, чанти и какви ли не. И това нещо, дет пръскаше вода. Да, ако знаете вече кача, сигурно писал е само на път, защото нямам друг камерджи освен този. Ма като той ще тръгне, края ще го науча да ми управлява телефона. Аз знам как. Научих. Абе, я ми слизи от колелото, бе. Даже сега... Ще ще пребия. Каже Ангел кога дойде да снима клип как се учи да карам скейтборд, защото аз вчера малко си понаучихме с краси. Мали, шибана котка. Той моята е проста. Я? Малки. Котка. Ще отида ли по плажа? Не. Що е? Котенце. Виждате ли я? Колко памето е? 3 минути клип. Как така толкова време този клип стана, бе? Проточи се. Как така ние докато караме стана такъв? Абе, хайде направим знак за нас. Краси. Ще бъде ли, няма да разбера. Изненада за Наско в клипа. Айде! Добре. Така се скрием тук. С камъни. Не, няма да замеряме с камъни. Той ми е добър приятел. Ще идем при канала. Не, няма да идем при канала, просто тук ще си стоим и ще чакаме Наско. Вижте скапаната котка къде скачи. Къде? Мали, бе убава, бе. Подшегувам се. Чай, че не мога да хвана, бе, къде. Айде си. Верно ли? Да, бе, това е един приятел на батка му. Това е Васил. Коста, коте. Мец. Вие как гледа? Мец. Свързах с Wi-Fi на Наско. Да те яд. Чай. Аз на моят телефон, докато не хвана до края интернет, не става. Wi-Fi. Чакай, че ми е много приближено, е. Един кошмаринков си е бе колелото. Че бе, ще ти кажа нещо. Един кошмаринков си е бе колелото. Какво? Дара, какво правиш колелото? Един кошмаринков си е бе колелото. Какво значи е бе?
Е, така прави. Един път го прави. Значи дига го и прави така. Чай. Дръж не- камерата, дръж. Гледайте какво прави Гошо циганина. Гоша Маринко. За протокола Маринков е, аз съм Георги, но не съм той, ако питате. Аз не мога да надигна колелото. Краси! Може ли твоето да дигна? Какво Красимире? Какво Красимире? Нищо. Веригата ли каза? Че те е щупена. Абе, нещо направи ли? Не бе, нищо не съм направил. Чай, че аз това колело не знам как да ги дигна е така. Значи така, виж. Сяда, е така и дига, само че... Да е. Пази се, Красимир, да мога хвана е белване. Е така прави, е така. Е така прави. Даже се кача е тука. О, това боли. На желязото се кача. На желязото. Да ти ли какво? Кажи му, че е безмозъчен след мен. Ама ако е над... Ете, гумата сама се завъртя. Красимир цигани не го я Не. завъртя. Сама се върти. Чакай с приколето, че Красимир каза, че ми има нещо на веригата, е. Че ти е щупена, бе. Ти нали така каза, че ти е развалена? Да, нещо има. Айде да го покарам. Покарай го малко. Малко карай като човек. Добре. Аз вече ти схванах коя е задната спирачка и както паднах, не сме да ти го карам. Страх маса вече не ме е. Преодолях си страха. И да карам скейтборд се научих. Ти можеш ли да караш скейтборд, Гоше? Ами що педала Мога. ти криви, бе? Не питай мен, питай Красимир, той го кара последно. Ай, идвай насам да го видя какво му има. Аз изобщо не съм следил, че Ела тука, че педала му криви. запри. Запри. 1, 2, 3, запри се, бе. И педала ти криви. Как А, така се върти. Не е криви. Чакай, дай да покарам да видя. Чай да видя колко време стана. 7 минути. Чао, хора. Да сте го харесали. Да.